И здравейте на всички, аз съм Джори БГ и тук с мен е. И сега сме в нашия сервер, който е само за нас двамата, защото не мислим да каним други. И сервера е с хамачи, така че няма може да влезем. Аз си вземи стрелата, И ми лагва ужасно много. И този епизод ще ви пусне си ги има, само да покажем на хората. Опс. Ето. И сега ще ви покажем какво сме строили. Смисъл, спална го изгорихме. Това ще го покажем. Както виждате, тук няма много команди. И да ви покажем градинката ни първо. Ето това е градинката. Тук е басейна, тук са ни шезлонгите. Тук ни е моето конче, той още не си направил. И това е състезанието за кучетата. Това започва от тук. И завършва тук. Чакай. Да го покажа цялото трасе. И който куче първи пристигне е победител. И завършва ето. Което първо изкачи. Ако се гличне, директно си, ако не може да си гличне, стане. О, тук не сме го направили. Чакай. И това е неговата къща. Чакай да, искам някакво. Нека влезнем. На първия етаж няма нищо. И друго, на втория етаж какво има? Кучета. Кучета. Котки. Кучета. То само това са двата етажа, ма има и трети, да има и трети идея. Тук има енчантинг тейбъла пред, да. И тук му е басейна. И сега да отидем в моята къща. Ако се чудите как да го направите на таван басейн, без да прокапва, сложете на тавана славове или под басейна славове, и така няма прокапва. Покажи да видиш. И сега ще ви покажем и мостчик. Абе не, първо моята къща по-последна. И сега ще ви покажем моята къща. Значи, не пипай! Това е редстоун системка. Правим е така. Влизаме и след това цъкаме ръчката и вратата, която се затваря. Ето тук ми е пътя. Неговата къща е заведена. Можете за това по-готино вътре. Има картина. И ето тук ми е честрума. Както виждате. Не знам, тук са тези работи. Такива работи. Тук ми е Enchanting Table. И си Enchanting тук работите. И сега ще ви покажем. Тук има едно тайно трохотче да излизам, защото няма как да излезна иначе. Не ми справи. И ето, нали, в тази пещера, тук това не е нещо като зарива да ловиме. И от тук не се вижда, нали, там заобщо, ако не дойдем. Тайното прохотче от моята къща е да го покажем. Да. Сега ще го покажем и от неговата къща ще влезнем. То малко грозно стои една така дупка, но няма как да го направим. Аз ще го направя с капаците. Ето тук. Така ми се казва кучето. Древно. Къде ми е Ренгър? Ето. Какво друго? Какво не сме ви показали още? Спална. Спална ще го покажа после. Ако искаш да направим едно състезание с кучетата, да им покажем. Айде. Чак само ще отида до това с кучетата си взема кучето. И ето гледайте. Вратата ти се затвори и така. Ренгър си взема. Нека ще минем през това, че не ми се минава там.
Готово. Много му лагва, това заради блоковете ли? Не знам, но не мога да ти. Това тук бе. Много чек. Това бе нашата... Сложил се на примузия. Знам, наръчно. Така. Ой, седи. Така. А какво е? Ти с кой играеш? Мастер. Записал. Добре. Кой? Стой, момче. Стой. Ела, бе. Жоро. Тази табела е покрива от тази. Но нищо е. Зорно. Сета, айде. 3. Бутни го. Бутни го. 3, 2, 1, давай. Нали без тичане? Да. Обикновено ходи. О, не забих се. О, бебе! Сега спри на едно място за известно време. Ти спрях. Добре, давай. Ренгар май води, не знам. Няма си пускам нещо, че не знам. О, е тук е най-гадното. Е тук. Даваме Ренгар. Сега ще видим къде. Не видях се това. Трябва да се качим ние. Той ще те... и двамата се телепортира. Харена му. Ема лагваме, не мога. Добре, я му... Ма лагваме, бе. Тук Ренгар. Тук. О, точно на червената линия съм го спрял. Ела тук Ренгар. Стой! Ето тук е. Ела тук е. Ти пък. Мари. Абе няма игра пак. Еми това беше общо взето клипчето. Това и да покажем това. Да покажем. Кое? Пълно. Добре, спирам клипчето като такова не. Така че до след много. И здравейте на всички, пак сме тук. И намерихме спална. Това ще ви покажем и откъде. И сетнахме спална от тук. Точно това. И да ви го покажем нещо. Тук са рулес. Спирайте си на пауза клипа и ги четете, защото не ми се четат. И тук са другите рулес. Не, тук са ранковете. Да. И кога са евенти? Да. То евенти са от 8 до 8.45. Сега ще ви покажем евентите. Ето го евента. Това е ларп евент, обаче не можем да слагаме ларпове. Survival там. Мерси. Къде си? При Nether и Ender. Ето тук, обаче някак си се изтрил това. Тук беше... При евента ли си? Не. Ами? При... как се казваш това? Ръл? Не бе. Добре. Портала, да. Да. Чакай, че това... Панелите се изтриха, нали? Да. Кой ги е изтрил? Те са били, ето как като са до портал се крият. Добре. И да спря клипчето да направя това. О, секунда. И направихме всичко. Направих, кажем Джайла. Да бе, сега отиваме да го покажем. И това ни е логото Suncraft пише. Това са нашите статуи. Обаче той не е с неговия си скин Reingard. Аз съм си с мой Reingard. Те ще го дадем на някой от който ни е направил нещо. Не.